Не знам дали се вижда нещо. Какво всъщност се вижда, но това е старата камера. Аз съм Владислав и ще се опитам да отида до 7-те престъпа. Тук, драги ми смехурковци, можете да видите маршрута, по който аз избрах да мина. Естествено, аз съм от София, единственият маршрут, по който мога да мина Искърското дефиле. Не знам защо го казах по този начин. По принцип съм минавал и през Ботевград, през стария път. Беше супер. Ако искате да се пребиете. Там някакъв. Аз съм с мотора, ще се оправя. Да, с старата камера съм, така че качеството на видеото ще е под въпрос. Спи ми се, но ще го направя, защото Пауза. Тук аз, бъдещият Влади, ще дам обяснение на думите на миналия Влади, който в предния клип крещи как вятъра голяшка наляво, надясно, на където си пожелае, просто защото са 150 кила заедно с мотора. Как пече тук, але! Добра комбинация, нека бъде лято. Надявам се тази артистична интерпретация на Нека бъде лято да ви е допаднала. Аз нали съм насам. Надявам да съм насам, защото не съм гледал картата и честно казано карам малко на изуст. Ама преди колите Манастирът Седемте престола получава името си от седемте малки параклиса, разположени под покрива на църквата. Той е бил духовен и религиозен център с особено значение за развитието на околните селища. Тук
множество видни български личности са идвали на поклонение, а произведението "Клепалото бие" на Вазов е написано именно за него. И за да не ви оттекчавам единствено с история, която вие можете също да гугълнете или да видите където иде, наблюдавайте този клип на мен, който се опитва да кацне дрона си на раницата насред поле. Нещо, което изрично ми казаха да не правя, защото аз имам около 2 летателни часа с този дрон. Полетях с дрона, опитах се да кацна с дрона, съответно не се получи и до сега вадих тревички от дрона. Стигнах манастира, който си бях намислил да стигна. Дякона е страхотен пич, дара ми 2 марки на цената на една, защото имах 1,50 лв. Да, сега, 2 часа, горе-долу сме на време. Времето е нещо субективно, когато караш мотор, защото аз лично карам изключително бавно. По проста причина, че моят мотор е горе-долу двигател с съединител и... Добре, това идването беше за чест и слава, връщането вече е по бързата процедура. 2 спирки правим, пускаме дрона, дано не съм го прецакал окончателно.